Здравейте от мен, Златина Иванова и Code Fashion TV. Броени минути преди да стартира уъркшопа на Маотай в рамките на София Бар Шоу, се намираме тук в шатрата и няма търпение да видим какво са ни подготвили. Гледайте! Лайка, представител на Маотай за България, е до мен. Здравейте! Здравейте! Как се чувствате днес като част от София Бар Шоу? София Бар Шоу се провежда за първи път в България. Такова шоу традиционно има почти във всички страни, във всяка столица и е сбор за хора професионалисти предимно, но и за широката публика да опитат най-новите неща в миксологията, нови интересни коктейли, аромати, точно подходящо преди лятото, преди сезона на коктейлите. Маотай започна да набират доста голяма скорост тук в България, но все пак ще разкажете ли повече за нашите зрители, които все още не са се докоснали до него? Фирмата и продуктите са изключително интересни, Маотай. Мисля, че няма да бъда лош пророк да кажа, че в най-скоро време Маотай ще се превърне в една основна традиционна съставка за множество коктейли. Всъщност по света, в много страни вече е така. България се възприема много добре. Огнена напитка, вълшебна, която е 53 градуса, да кажа, но се възприема и усеща като 38, бих казал. България с алкохолни градуси не може да се оплаши никой от нашите консуматори. Хората, болшинството я харесват много, дори самостоятелно, а коктейлите са наистина страхотни, магически. Какво ще ни препоръчате сега за лятото? За лятото имаме много добри комбинации, специално с Маотай и Джинджер Ейл. Джинджер Ейл е традиционна добавка и микс за уиски, за множество видове алкохоли. Получават се много интересни коктейли. С Маотай се получава още по-интересно. Трябва ви само един хубав Джинджер Ейл, трябва ви лед, добро настроение, малко мента за лятото. Това е най-подходящото. Благодарим много, с нетърпение очакваме да опитаме какво сте ни подготвили. Пожелаваме ви успех! Благодаря ви и аз. Ще се радвам да опитате нашите продукти. Рут, здравей! Радвам се отново да те видя. Ти вече си част от семейството на Маотай. Днес отново се срещаме по този повод. Разкажи ми повече, сега се връщаш отново от Китай. За мен е огромно удоволствие, че много скоро след първото ни посещение направихме и второ. Повода беше форума 16+1, където ни поканиха ние да представим България на откриването на Horti Expo, което е едно от най-големите събития в Китай тази година. Беше под патронажа на Ши Джинпин и по време на нашия концерт специален гост беше кмета на Пекин, което беше голяма чест. Съответно, това нямаше как да се случи без подкрепата на Маотай, с които нашето партньорство в последните месеци се заздравява и задълбочава. Другия повод за нашето посещение в Китай беше официалната визита в града Маотай, където се произвежда тази наистина невероятна напитка. Това е място, което не може да бъде описано с думи. Имат огромен музей, голям колкото Лувъра буквално, където е събрана цялата история на напитката Байджо. Бяхме в дестилериите на Маотай, заедно с български посланник в Китай, Григор Поружанов, неговата съпруга. И представителя на българската култура в Китай, Мария Иванова, тя работи в българското посолство. Бяхме една много интересна компания. Бяхме посрещани много сърцато в Маотай. Имахме официална среща с президента на Маотай, който се казва Ли Бао Фенг, както и целият борд на директори на тази компания, което беше наистина среща от много високо ниво, защото Маотай е шестата най-голяма компания с икономически растеж в една наистина в най-голямата икономика в света. Имахме много приятно преживяване, пищна вечеря, аз пях малко, те много ме харесаха и ме поканиха да бъда техен културен посланник за Източна Европа, което е така една голяма новина за мен и нещо, което ме кара наистина много да се гордея, че имам този досег с тази напитка и изобщо с китайската култура.
толкова пъстра програма, аз искам да те попитам точно да ми разкажеш за някой момент, който така ти е бил по-съкровен, но едва ли ще можеш да ги степенуваш така, като те слушам? О, не, изключително е трудно, но имахме много забавни моменти, включително това, че навръщане от Малтай изпуснахме полета и се не може да останем още един ден в Пекин, вместо да се приберем в България, което пък беше изключително приятно, защото един ден в държава като Китай винаги е така добре дошъл и било то неочакван. Наистина имаше много-много колоритни моменти през цялото пътуване, като всъщност това само ни прави жадни за още такива. Надявам се края на годината да имаме още концерти в Китай, като в момента се преговаря с Blue Note Jazz Club в Шанхай и в Пекин, които са най-елитарните клубове за джаз музика в света изобщо. И ако успеем да ги направим тези концерти тази година, за мен ще бъде много голямо постижение. Пожелаваме ти успех и разбира се партньорството ти с Малтай да продължава в същия дух, защото наистина е доста успешно. Благодаря много и успехи на вас и нека да си кажем едно на здраве, да дойдат и вашите зрители да опитат тази прекрасна напитка. Разбира се, благодаря ти, Рут, хубав ден! Мерси!